Здравейте на всички! Ние сме on Dexter Gaming и това е информационен клип за това, което ще качваме. Ще качваме на игри като Minecraft, да, и други игри, като много други игри, просто не мога да избера, като на Евротрък може да качваме. GTA 4, Saints, да, като излезе GTA 5, ако излезе въобще за компютър, да. Както вече знаете от моят профил, това е общ профил между мен, т.е. Иванов и Сикин. За сега ще качваме клип, сега ще качваме този клип. Обещаваме, че ще качваме удобно. Нещо друго. Няма да качваме само на игри, също и на програми, как се работи с тях. Да. Може да качваме на Camtasia Studio, да, Camtasia Studio, където се Cinema 4D, да. Photoshop. Там уроци, малко урокчета, там... Мисля да направим така по всяка игра да снимаме около 10 епизода и така. Първо ще правим ревю на играта, нали? Отдолу ще има описание къде се свалите и такива глупости. Линкове. Да, линка ви обещавам, ръчно аз ще ги направя да може за почти всеки компютър да се свалят. Той ще гледам, изисканията са минимални за компютърите. Тоест, да ми... Какво друго да ви кажа? Снимаме, разбира се, на Minecraft. На всяка игра по 10 епизода, като разбира се, ще има всичко за нея и туториали, нещо такова. ще гледаме да пратим линкове за всеки Windows XP, Vista малко вероятно, защото вече почти игри за Vista почти няма. И за XP. Повечето вече са за Седмица и 8. Да, пък вече е рядко да намерите за XP. Това е от нас, но е харесало.